Здравейте на всички! Психологически център Дъга какво ни предлага през този месец декември? 4 декември – Мандала танц по пълнолуние. Едно мое авторско събитие от 15 до 19 декември и темите, които ще бъдат включени. Първа тема – емоционална интелигентност. Втора тема – границите, които поставям себе си или поставям пред другите или другите пред себе си. Мога ли да казвам не? Трета тема – загуби и травма от загуба. Начини на справяне. Четвърта тема – свързана с родовите травми, съзнавани или несъзнавани, как те се препредават през поколенията и как влияят. Начини за справяне, разбира се. Пета тема – тревожност. Как се справям с собствената си тревожност или с тревожността на другите, които ме заобикалят. На 20 декември ще направя един преживелищен семинар за анализ на сънища. Така че, мили хора, подготвяйте своите сънища и ни ги изпращайте в имейл. За повече информация за всички събития и начини на записване, моля посетете сайта. Там ще има цялата информация. А аз съм Тинка Георгиева. Обичам ви и ще ви очаквам. До скоро!